Добре, казвай. Трябва да обобщите 2016, кои са основните аспекти на развитието на лекарите? Ако става въпрос за семената, основните аспекти, на които така аз мога да наблегна, е, че тази година ние имаме по-добри резултати финансови, искам да кажа и търговски, отколкото и предните години, което, както и да звучи, за нас е по-добър резултат. Затова, защото това показва, че това, което нашата фирма Агроном предлага на българския земеделски производител, се приема добре. Моля, разкажете и за новите предложения на фирма Агроном. Новите предложения на фирма Агроном са доста, но ако визирате само на имената, които трябва примерно да кажа, да спомена за фермерите, това е едно. Но и нашите нови предложения се заключават по-скоро в новите моменти, които ние може да предложим на българския земеделски производител. Освен ноу-хауто, т.е. чистата генетика, която ние предлагаме, ние предлагаме и технологии за отглеждането на нашите сортове с цел по-добър краен резултат. По-скоро земеделският производител трябва да може да постигне максимален доход или приход от единица площ, която той има, защото само по този начин той ще разбере каква е ползата от това, че е използвал нашите семена. Другото, което е, ние разработваме и вече на пазара ще започнем да пускаме и нова генетика, ново поколение генетика, която е с комплексна устойчивост, каквато имало до сега винаги, но с доста по-високи добиви, такива, каквито нашите фермери биха желали да получават. Но не на последно место бих казал, че тя ще носи, нашата генетика носи изцяло показателите на българските хлебни пшеници. Защото много често става така, че това, което хората искат да купят, го намират на пазара, но след това неговата реализация е много трудна или реализация на ниски цени. Когато ти не можеш да постигнеш това, което можеш да постигнеш финансово, значи не си направил правилния избор. Това е начина, по който ние им казваме, че когато избират нашите сортове и разчитат на нашите сортове, ще имат успеваемост в двете посоки. Първо, добивите ще бъдат такива, каквито те биха желали да ги получават. И второ, реализацията на тяхната продукция ще бъде много по-лесна и успешна и най-вече ще могат да я продадат на по-високи цени. Третия въпрос. Трето ми каза, че... Нищо, кой е третия въпрос? Защо фермерите трябва да изберат вашите сортове пшеница? Айде да го има и специално. Ами, смятам, че ако не ги изберат, поне трябва да ги погледнат и да се запознаят с тях в лицето на нашите търговски представители и тези, които са зад нас, и тези, които са тук зад мен, на щанда, на Пловдивския панаир, на Агра, и тези, които не присъстват, а са по регионите, а ние имаме такива в цялата страна и сме покрили на практика цялата страна. Е добре да се консултират с тях, защото ще намерят доста така полезни за тях съвети и най-вече ще могат да направят правилния избор. Ние работим много усилено върху това да районираме българските сортове, по-скоро нашите сортове, българските не, а това, което нашата фирма създава, да ги районираме в цялата страна и да може да предложим примерно на всеки един земеделски производител от определен регион това, което смятаме или поне искаме да му кажем, че това е най-подходящото за него. По този начин той ще е направил наистина правилния си избор. И второто, което е заедно с съответния сорт, който ние може да предложим и технологията, която той съответно, използвайки не цялата и част от нея, ще получи това, което иска да получим. Още доста неща, върху които и ние самите работим. И така ни предстоят нови резултати да постигнем. Но по всяка година се надяваме да информираме и по-скоро да бъдем все по-полезни на българските земеделски производители. Искам да ви кажа, че много успешно вече от дългогодишните опити, които сме извели в съседни държави, се оказа, че нашите сортове са толкова добре поставени, толкова добре
така, резултатите, които сме получили от тях са толкова добри, че ние просто сме очудени. Например, искам да ви кажа, че ние имаме 5 регистрирани сорта вече в Румъния. Румънския пазар е 3 пъти по-голям от българския. Факта, че румънските фермери започват да гледат с много добро око на нашите сортове, така много приятно поглеждат към нас, ни дава възможност да си мислим, че там можем да реализираме съвсем по-добри продажби. Защо е така? Затова, защото в Румъния се набляга основно на пшеници, на сортове, които носят и добрите добиви, но носят задължително и добрите качества. Тази еуфория, която имаше, нека да получа високия добив, но няма значение кое е качеството, го няма вече в Румъния от няколко години. Там може да си купите наистина добра пшеница, дори и на доста по-високи цени, но тя ви гарантира, тези сортове ви гарантират успеваемост, защото когато после произведете вашата продукция, вие ще може да я продадете на доста по-високи цени. Може би това е, според мен, най-големия плюс, който носят нашите сортове, затова толкова добре ги приемат в Румъния. Пак искам да го повторя, факта, че ние имаме 5 регистрирани сорта в румънската сортова листа, трябва много да ви говоря. Разбира се, по този начин ние продължаваме да работим в още 9 европейски държави. Очакваме в рамките на 2 години да получим регистрации в другите държави. Разбира се, не с всички сортове, не с същите сортове. Всяка държава си има особености. Ние сме длъжни да се нагодим, ако е възможно, разбира се. Резултатите покажат, че имаме добри сортове за техни държави. Тогава ще направим регистрации и там. Така че мога да пожелая на българския земеделски производител да бъде спокоен, докато нашата фирма се занимава с селекцията на пшеници, той ще получава най-доброто. Не случайно България е така, и този регион може да се каже люлката на създаването на тези пшенични сортове. Те са няколко държави, събрани тук в този регион и България е в центъра на тази люлка. Така че в тая посока българският земеделски производител е много облагодетелстван. Но в края на краища нека да има и нещо, което да е различно и той да го притежава в по-голяма степен, отколкото при другите държави, другите земеделски производители. Моля?